Здравейте, приятели! Криеме последното топче за днес. Това ще е пак Sports X. Да бе, знам. Sports X Fruits. Това ще е личи волейбол, мисля. Ето. В момента сме на улица Тодор Каблешков. Ето тук DM, Техмарт, аптека. Може да видите на Тодор Каблешков сме. Идвате ето тук, пресичате, влизате. Ето тук. Давай по-бързо, Хайдере. И ето в ето това голямо растение. Вижда се доста Хайдера го забива ето тук. Ето през това растение. Излизате. То е точно срещу площадката на DM-а. И който го иска да си го вземе. Също така, извинете, забравих да му кажа рейтинга. На това рейтинга му ще бъде 6 звезди от 10. И това ще бъде последното топче за днес, приятели. Пожелавам ви късмет да го намерите и чао за днес. Също така, абонирайте се за канала с камбанката, за да може да не изпускате бъдещи видеа и топчета. И никога да не се отказвате. Да, motivational speech от Хайдера. Чао!